Така, сутрин, докато вървя, добро утро, докато вървя, си правя дихателните практики с Мира и правя божествената ябълка. Това е практиката, с която така си правя защита. Вдишва се енергия от слънцето, издишаме към земята, енергията минава през главата, през цялото ти тяло, целият гръбначен стълб и издишваш към земята. Вдишваш от земята, цялата тази енергия преминава през гръбначния ти стълб, през цялото ти тяло и издишаш към слънцето. И това се повтаря 3 пъти. Това е божествената ябълка. След това започвам да дишам по чакрите. Чакра 1, чакра 2, чакра 3, 4, 5, 6, 7. Като за всяка чакра си има определено дишане. Дори в движение ги правя дишанията. Нямам никакъв проблем да ги правя в движение. Дори това ме концентрира и съм тук и сега. Защото си мисля за дъха си, мисля си за това, което изпълнявам, коя дихателна практика изпълнявам, така че това много ме центрира и много ме държи тук и сега. А тази гледка на среща ми, просто всяка сутрин нямам търпение да дойда до тук, за да и се насладя. Моите сутрини са тихи, моите сутрини са изпълнени с огромна благодарност. И сега из това кученце много повече излизам и то сутрин. Дишам дълбоко, наслаждавам се, благодарна съм. Истински съм благодарна, хора. Истински съм благодарна, че мога да стана, че мога да дишам, че мога да преживея още един ден тук на земята с моите хора, любими. И с нетърпение чакам какво ще ми поднесе този ден. Нека да видим. Сега Мира има работа с един бръмбър. Внимавай, Мира. Само го гледаш. Да. Така. Какво го правиш сега? Да не го изядеш. Вижте, хора, когато искаш да живееш, нищо не може да те спре. Ще пробиеш стени, ще пробиеш прегради, ще разбиеш асфалта, ще пробиеш асфалта буквално ще го пробиеш. И пак ще живееш, и пак ще растеш. Ще правя йога, т.е. стречинг. И първата, която се е нагласила тук, е Мира. Какво правим сега? Мира? За кого? На кого е това място? Ти защо си се настанила тук, бе? Защо, Мира? Принцесата се е настанила.
имам проблем. Дори не можеш да се изкъпиш с студена вода, защото през лятото в Пловдив такава липсва. Тя тече хладка, не тече студена. Искаме се сутрин да си направя един много студен душ. Няма студена вода, просто хладка. Ще си направя една закуска, която обожавам, с белтъц и хуск. Си правя тортила и гарнирам с шунка. Към белтъците прибавям около една супена лъжица хуск. Тигана е загрет. Тая рецепта вече няма човек, който да не я знае, така че няма да ви обяснявам много. Ще оставя малко да набъбне. Аз ще я направя за 3 блока протеин, 2 блока въглехидрат и 6 блока мазнини. Слагам авокадо, малко лимон, самардала. Ще сложа 2 слайсчета домат и завивам. Остава да си добавя готово. Остава да си добавя 2 блока въглехидрат. Имам круша, имам боровинки, имам праскови. Така че ще реша какво да се добавя за плод. Много обичам тази закуска, защото ми дава много голяма възможност да хапвам плодове. Най-хубавото е, че плодовете трябва да се ядат сутрин. И ето тази закуска е чудесна. Така, след като закусих, пих едно кафе на бързичко. Попълних си дневника. Аз си пиша благодарности, цели и така нататък всяка сутрин. Сега сядам на компютъра и започвам да качвам една рецепта, която съм приготвила преди няколко дни. Снимала съм я и сега трябва да я кача в сайта, за да могат и други хора да се възползват и да си я направят. Тази рецепта я направих за семейството. Картофен орло, тиквички и кайма. Много вкусно. Отгоре е запечено с нискомаслен кашкавал. И сега трябва да я кача в сайта, да прикача снимки. Това отнема доста време. Между другото, едно качване на рецепта ми отнема доста време. И после имам работа по компютъра. Ще си прегледам имейлите, съобщенията, това, което имам, и почвам да действам по другите задачи. Трябва да пазарувам. Готова съм. 30 минути по-късно съм качила рецептата. Смених заглавието. Роло от картофи, тиквички с кайма и кашкавал. Така ми звучи по-добре. Сложила съм снимките, описала съм как се приготвя. Сложила съм картинка на публикацията. Всичко е наред. И съм го публикувала, така че браво на мен! И забърках ини блатчета и ги сложих, защото се оказа, че моите момчета са ми нападнали блатчетата и много бързо са свършили, така че пека блатчета. Знаете рецептата. Блатчета от червена леща има е в канала ми в YouTube, в книгата 77 рецепти и в сайта. Ако не сте си ги правили, опитайте ги, много са вкусни.
Ходим пеш, защото изразходваме калории. Имаме повече движение. И трябва да се купи риба, месо и някои зеленчуци. И затова трябва да се случи възможно най-бързия начин, защото просто имам доста ангажименти. Взема една царална вода, че нямам за почистване на грим. Айде, напазарих целина. Тук за Марти взех един скип да му правя смути, белтъци, броколи, зеле, една сьомга, която ще размразя, ще наготвя за Мира. И така, продължаваме една там. Месо, взех диня. Супер жега. Айран. Но тук съм обиколила 4 магазина. Сега напазарих и се прибирам да разтоваря, защото ми предстоят други задачи. Останете с мен, за да видите какво ми предстои. Само да кажа, искам да се похваля нещо. Ще чакаш ли, мой човек? Къде тръгваш сега? Чакай малко, не. Жена на хоризонта. Да кажа, че вече много смело си карам за изграда. Почнах да се отпускам и миналия ден ходихме на чудните мостове и там си карах, до там аз карах и съм изобщо много доволна и щастлива. Мисля да пробвам да се прибера без GPS. Ама дали ще успея, не знам. Юху! Успешно се прибрах без GPS. Ставам все по-добра. Yes! Ами сега, как ще кача багажите горе вкъщи? Ей, това се питам задачата. Толкова много се натоварих, ама може на 2-3 курса по стълбите, за крачки. Супер, нали така? И така, прибрах се. Настъргах тиквички, за да направя болонезе. Роло болонезе в зоната. Уникално от тиквички. В курса Детокс януари дадох тая рецепта, обрал овациите и продължавам да се я правя редовно. И сега ще ви покажа. Тук пък правя плънката. Това трябва да се случи доста бързо. Двете неща. Тиквичките съм ги осолила. Ще ги изцедя на бърза ръка. За да го направя, ще го покажа в готовия вариант, защото сядам да работя на компютъра. Ето го. Блата е готов. И сега го слагам във фурната. Соса също е готов. Так му ще изтине докато се изпече блата. И вуала! Ето го. Готово е. Аз през това време си посвърших малко работа на компютъра. Докато изтине блата и го навия. Сега ще ви го покажа, е разрязано. Вижте за каква красота става въпрос. И така, почвам да обработвам. Наскоро качих видео как обработвам дадено видео, било то за членове или за канала като цяло. Не е лесна задача, но ми доставя удоволствие. Но след пък обработката на едно такова видео се чувствам много изтощена психически. Ама и затова си имам начини после да се възстановя и да се оправя. Та това е. След като обработя видеото, имам назначена консултация с една дама, която не живее в България, живее в друга държава.
и ще я консултирам. Консултацията трае около час и нещо и после действам по следващите задачи. Междувременно наготвих една яхния за семейството. Добре, че е този мултикукър, че с него готвя бързо в движение. Свинско с картофки. Малко повече сос съм оставила, а не е проблем. Ще има да се топкат. Трябва да се направя един десерт да имам и сядам за консултация. Правя си един биф и отиваме на тренировка. Това е за да имам сили. Когато го пия, не пия кафе след обед. Една чудесна напитка. Даже леча си сложа вътре, защото е мега жега. И поемаме на тренировка с Марти. Сега пък отново сме в колата и отново шофирам. Този път отиваме на тренировките на Марти. Да го закараме. Марти е фотографа, той снима. Интензивна работа, но продължаваме по план. Да снимаме ли после малко тренировки? Не. Добре, нямаме позволение. Айде! И деня отива към своя край. Но преди да си взема един душ и да си легна с книга в ръка, което обичайно правя, имам още малко работа. Преди малко се върнахме от разходка с кучето навън с Милото. Не дава да го снимам в кадър, иначе щях да го снимам, но не дава. И сега ще си довърша тук още малко работа. Вземам един душ и лягам с книгата, защото часът е 10 без 15. Значи до 10:30 трябва да съм в леглото. Имам още малко да погладя. Мързи ме да разпъна гладачната маса и гладя на скрина. Имам още малко да изгладя, да прибера дрехите. Книгата си ме чака. И така. Вижте. Изпълнила съм си плана за деня. Аз не ви показах, но имах около 20 минути кардио вкъщи. Пуснах се едно видео на Мизи, но просто изключих да запиша. Изгорила съм си калориите и съм изключително доволна от себе си. 16 ставания съм направила за деня, седнал положение. Крачките, между другото, са ми доста и съм много доволна. Ето ги крачките, разстоянието. Това съм успяла днес да направя за деня. И пак да благодаря на съдействието на Мира. Айде, вече съм готова за четене на книга и сън. 22 часа и 23 минути показва часовника. Ще почита малко. Силно ви препоръчвам ето тази книга на Моника Балян. Аз съм почти на края. Уникална книга. Просто уникална. Много хубава. Толкова много поле за размисъл. Толкова много осъзнаване. Така че това е един от моите дни. Те са много различни всеки ден, защото имам различни ангажименти и различни неща, които трябва да свърша. Показах ви един ден. Някой ден ще запиша ден, в който правя пък съвсем различни неща, за да видите и друг вариант на моя ден. Хубавото е, че аз мога да си позволя да бъда господар на самата себе си и да си определям задачите аз, а не някой друг да ми ги определя. Потрудила съм се за това и се чувствам изключително доволна, горда. Харесвам се живота и съм много благодарна. И за нещата, през които съм преминала, и за нещата, които са ми се случили и ми се случват, и за това, което ще ми се случи.
всяка вечер, преди да заспя, най-хубавото нещо, което правя е да благодаря и да заспивам с висока вибрация. С чувство на силно щастие. От какво? Може денят да ми е бил много кофти, много скапан, но аз дори тогава вечерта се умявам да заспя щастлива. Защото все пак съм била тук и съм го изживяла. А не всеки има тази възможност. Ако ви е харесал този влог, оставете един лайк и се абонирайте на канала, ако искате да гледате още различно съдържание. Освен готвене по зоната, освен влогове от пътувания и ето такива дни с мен, Валентина. Благодаря ви, обичам ви, до нови срещи. Чао!